Здравейте, Здравейте, заповядайте. Към този момент имаме останали от трите вида къщи, които предлагаме. 157, 175 и 205 квадрата. Колко спални са разположени на тази квадратура? Имаме с 3 спални, най-голямата ни къща е с 4 спални, като заповядайте, може да видите, проектантите ни свършиха страхотна работа и всички спални гледат към спокойната част на квартала. Това е отлично, благодаря. Сега ще ви запозная с колегата Калоян Луканов. Здравейте, Калоян Луканов, приятно ми е. Мариан сама, драго ми. Разбрах, че колежката вече ви е презентирала какъв тип къщи имаме, като квадратури и колко спални. Ще бъде облагородено с зелени площи като цяло. Видяли сте, че сме на около 15 минути с кола от метростанция Сливница, на половин час от центъра на София. Обърнахме внимание на това. Въпросът ми е как ще бъде облагороден двора, въобще общите площи. Да, ами ще бъдат, както казах, изградени зелени общи площи, ще бъде направена спортна площадка, която ще бъде в центъра, а тук зад нас, точно където сме, ще бъде детската площадка. Чудесно. Понеже съм с две деца, оттам и следващия ми въпрос. За град Божурище малко повече информация от към детски градини и училища. Да, има две детски градини, едната е Детелина, другата е Буратино. Има и основно училище и средно училище, така че готови сте до 18 годишнината да бъдат тук до вас. Чудесно. По повод поддръжката, на каква стойност ще бъде? За момента няма определена, инвеститорът е решил, че ще изгради в началото, а след това всички собствени ще се съберете и ще решите дали вие сами да си го поддържате, дали да изберете фирма и ако изберете фирма, коя да е фирмата. Чудесно. Това е много добре. Благодаря за информацията. Благодаря ви.